Нека си кажем истината. Всеки се нуждае от нещо бързо, агресивно, стилно и червено. Това зад мен е Seat Leon FR 1.8 турбо, 180 конски сили, автоматик и едва на 76 000 км. Това не е кола, това е джобна ракета. А интериорът? Спортни седалки, мултифункционален волан, все едно си в малък GTI. А звукът не е нужно да си дрифтът, за да се влюбиш. А знаеш ли кое е най-сладкото? Имаш 6 месеца гаранция. Ако не можеш да си позволиш веднага, може и на вноски. Не е нужно да чакаш от отарята да си вземеш най-новият FR. Ако искаш да вземеш тази или още много други коли, последвай ни и виж нашите предложения в Mobile.bg.